Здравейте, хора! Само трябва да ми се редиш шилата да се рада до... Как ти зарежда на тебе? Аз не мога влезна 5 часа и половина да влезна. Къде ще излиза от това, бе? Къде ще излиза от това, бе? Що ще излизаш, бе? Ето го този малкия. Грозния. Излиза ми! Айде в Дорс! Айде, вече сме в Дорс! Вече сме във врати. Бате, тука че довище, тука банджокичка. О, запалка! Намерих ключа, идвай. Намерих ключа, идвай, ето го в мене. Аз намерих 10 стотинки, чакай да си взема. Как да си взема снерче? Ма виж, брат. Аз също намерих някакъв ключ. Ми добре, аде, ще отключим явно двамата. Само трябва да намерим къде е вратата. Ето я. Аз отключих, хайде. Що си клекнал, стани? Какво това е? Къде ме да пада? Брат, не знам. Имаш как? Ой, като лампите са трябва... Знам, брат, знам. Хайде се крием. Идвай, бе. Отключен, чакай, бе. Боже, звука. Аз вече съм на 500 врата, ти докато дойдеш, бе. Аз съм за тебе. Ми що не тичаш? Къде се тича, бе? Къде си ти, бе? Ето тебе, брат, ето ме, бе. Той идва. Как идва, бе? Брат, не влизай! Скри се под легло! Що кой ще прави? Аре, влез. Скри се. Не знам дали ще стане. Скри се в шкаф. Чакай, аз ще опитам да дойда. Не мога при теб. Има един друг шкаф, иди в него. И като тръгваш, кажи. Ми, брат, то май няма да се махне това. Какво ще правим? Какво стана, защо съм кървал? Под леглото му мога ли? Брат, как се минава това? Ако някой е играл в Дорс и е голямо про смисъл да ми каже, защото аз съм пълен нуб. Да, ясно. Батко ще правим. Добре. Бързо! Минах го! Чакай му, бе. Трябва да дойда, бе. Намерих чест. Чакай. Идвам. Вики, идвам. Ето те, брат. Здравей. Минахме ли? Обаче аз съм на супер малко, брат. В смисъл някой да ми се изплюе и ще умра. Не сме на там. Не знам на къде сме. Не, бе, ето къде сме, там е вратата. Ето е вратата. Брат, къде е вратата? Ето я и там е. Ето е вратата. Какво правим тук? Тук сигурно са и вълня. Аз се задушавам, излизай. Задушиш там. Излизай, че се задушаваш. Какво правиш за старието? На 12-та врата сме, хора. Не знам. Той се падна. Къде да знам аз? Идва ли той, бе?
Не знам, но се скри в шкаф. Май не идва. Тука. Мене ме уби. Как те убива? Те не искам до вратата и това ме усмути. Аз да ми се изплюе нещо и ще умра, ама... Не, брат, дома ви! Мене са видяли къде се мърдаш на третия. Давай, започваме пак. Нова игра ли, бе? Брат. Сега не сме в лобито. Продължавам. Не знаеш какво, аз лефтвам от тая. Сложно. Да, не знам. И аз се лев.